Кази са. Ето, той вчера си блъсна колата за пореден път, сега ще ни разкаже историята от първо лице. И... Значи, винаги съм мислил, че не мога да надскоча себе си след всяката бутия, която правя, обаче този път успях да надскоча себе си двойно. Как успя? Копале, направих гениалността. Но... Не си пил? Не съм пил, за съжаление, поне да имах това оправдание. Беше вечерта, висяхме, след като висяхме, качвам се на колата, обаче с някакъв такъв прилив на мъжественост и желание да карам бързо, при което някакви празни улици в 3 през нощта, мига оранжевия светофар привлекателно, настъпи гъста, обаче един бакшиш беше направил абсолютно същото и ме центрира отстрани на двете врати. Беше по филмите, бати. Аз винаги съм си чудил дали е като... Понякога живота наистина е като на кино. В смисъл, колата е така се завъртя на 360 градуса, може би 2 пъти, най-вероятно, защото прави... И аз реших, че ще умра, обаче нямах да не умре. Колата си се застана направо, нали, след 2 кръгчета. Да. И аз такъв се зачудих и ми хрумна гениалната идея да избягам. И избягах. Настъпи гъста, тя беше малко такава, по-трудно вървеше, защото двете ми врати бяха влезнали при мен. И колата малко по-трудно вървеше, обаче аз бях много оплашен и съвсем настъпи гъста. И накрай не успях да взема завоя, се хлъзах по мократа настилка. Директно, а този път беше брутално. В смисъл беше с нещо около 60-70 в някаква бариера. И този път вече реших, че ще умра. Защото се пръкнаха ербеси и беше това такова забавянето, дето как всичко става на кадан, само така... И очудващо не умрях. Това ми е целият проблем. Това ми е целият демидж. Да, не е много, да. В смисъл, добра реклама за Мерцедес. Да, и какво стана след това? След това... Реши да избягаш втори път. Реших да избягам втори път, защото беше 4,5 през нощта и нямаше никой. При което дадох на заден с супер усилие тръгна колата, обаче не се предаде. Тръгна и по едно време, в началото вървеше по-бързо, обаче аз тръгнах да настъпвам по България, за да избягам съвсем. И накрая на 2 пресечки от къщи ме настигна една патрулка и ми направи. Слезнах и този пиче каза, какво правиш? Какво става, че? Беше такъв искрено учуден смисъл. Да. И каза, имаш вид на интелигентно момче. Какво правиш? И след това, честно казано, остатъка от вечерта, не всъщност 4,5 е на това, значи към час и половина или 2 часа той човек му се разказа играта. Двамата работеха на стаж, защото първо минаха, отидоха при бакшиша, описаха цялата случка там, рисуваха картинки, глупости, а двамата си разделиха труда, такив так, бяха такива секретарна дейност. И след това отидохме и описахме останалата случка и те накрая вече бях такъв пич, какво те прави? Ние се сприятелихме вече, почнахме да си говорим на първи имена, не знам си какво. И такива ме закараха до вкъщи и казаха, айде и умната да караш по-внимателно. Ле.